Здравейте, казвам се Мия, на 15 години съм, скоро 16, от град София и уча в първа английска гимназия. Всъщност, моят дентален път с крайна точка хубава усмивка е много дълъг. Като започнем с едно случайно, но с последствия падане в детската градина, разместена челюст, шини и погледите на въпросите на другите деца като фъфлех. Изборът точно на клиниката Видидент не беше труден, защото моето семейство и това на доктор Джонева се познават и съответно тя мен от много малка. Моята промяна беше възможна благодарение на Invisalign, използвани в най-високата им степен, доколкото съм запозната, и всички други процедури около тях. Винаги съм се чувствала добре след посещение в клиниката и без оплаквания или притеснения. Относно персонала, имам чувството, че видях толкова различни лица, но винаги любезни, приветстващи, усмихнати, добронамерени и обясняващи ти какво ще ти бъде направено. Ако някой ме пита дали да се подложи на дентално лечение, но се притеснява, бих му казала, че нищо не може да се сравни с притеснението от собствената ти усмивка. И че аз лично никога не бих се върнала в този си период. Просто трябва да си търпелив, да се довериш на зъболекарите и да им позволиш да те дарят с нещо за цял живот. I'm so happy to be here. Yeah.